Пускай. А, пичове, днес къде са ли ви епизода на педопера? Да чуем. Как реши да се занимаваш с правенето на клипове? Ами... Кой си ти, бе, брат? Идея. Ами, бях преди... Абе, топ тук е всеки сам за себе си, бе! Лелето, за това е толкова с малко хора! Майко, всеки сам за себе си, това значи, че аз ще съм на първо място и залагам 1000 долара. Това значи или аз или монстъра! Ау, да! Вижте, верва, това ще видим. Ау, да. Така. Герой ми се чуди на къде да се обърне. О, о! Кво е това, бе? What the fuck? Трябва да стигна до машингъните. Ти си добавил тунина, дето с паркура. А, фак, къде бе? Паркур, бе, браво. Мене ме изнасилват, бе, човек, помогли ми! Чакай, аз опитвам... Какво? Да, ти си добавил тунина гличавите. Прост. Ей, майко, прост. Ох, спри да ме биеш! Той ще умира ли, бе? Не ме бий мене, бе. А, така. Ами, пичове, явно ще ставаме свидетели на меле. Иди, майко, шут с слабините направо на земята падна. Бой за свобода. Е, човек, то на картинката наши какво имаше? Самолети, танкове, разни неща. Ами, да, те не лъжат, да знаеш. Нищо не, това е яко. Ама, тука сега ще има много мелета. Аз го спуках монстъра. Е, не ми го украдвай! Да, добър. Ох! Ох! Тука ме ретнаха! Много ли спустах? Дай монстъра, дай! Няма да дам монстъра! Монстъра под нож! Добре, този го бих. Еее, направо ме тушира. Айде бе! Лягай! Ох, фак! Идвате много за мен. Ааа, кой ми пише точно сега, бе? Фак. Мерси, очира, как си? Лъв за те, брат! Ами удавих се тука в смрад. Чайте, аз ги пускам тия смардулките. Пък вие се трепете. Не! Ааа! Не! Еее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 ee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 e
Няма! Тука ми идват много! Тука ми идват много! Няма какво да направя. Ох, то се усмърдя! Аз взех много асисти! И аз се убих. Внимай, Коло. Помпай! Помпай! Аре, сине! Ооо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 о. Ръкопашен бой. Добре, това ми харесва. Не мене! Ох, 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 оставете ме! Оставете ме! Монстъра ме срита. Още 5-6 минути. Ама аз пусти. Аааа, брат, аре бе! Няма. Няма, тука много сериозно ми сипаха. Нямаше какво да направя, пичове. Ох. Дай по монстъра, дай по монстъра! Сипи му дай! Аре бе, човек! Не! Не! Дабл кил. Ох, за малко шагра си изключи играта. Мале, за малко шагра си изключи играта по погрешка. Ох, ужас. Това е Пулев. Ева тука бе, Пулев. А, кво?
Пък да ми се! Тук сега ще измрем от гъста. Не! Оф, как бе! Добре! Оф, еба си късмета! Еба си късмета, извади. Losing streak, 9 на 9. Не. Е, тук става газ, човек, направо... Ро! One shot. Кари се, бе? Да, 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 да. Е, бати хамани. Аре, де, монстъре! Е, това е да си оцело! Да ги плъш! Бум! Бум! Не, че съм там, да яма. Чудовище! Не, бе. Как се справи, бе, човек? Винаги ставам! И ви довършвам! Винаги! Не, тук ме биха! Тук ме убиха! Добре! Ох, това беше много напрегнато! А, тук ти му дай! Айде, бе, айде, бе, давай! Ай! Колко кръси, бе, човек? Да, мене на контира! Не! Срита ме! Не, монстър е пред мен! Аз съм уби се. Yes, монстърът съм уби. Това беше епично. Да, да, да. Тука си между трима. Ай! Как те преметна? Стига, бе, ама то... Оф! Тука стана голема цигания! Тука стана... Добре. Майко! Не! Не! Настъпват! Не ме, не ме! Не, монстъре! Монстъре, брат! Пичове, това е една от най-напрегнатите такива битки. Дай по монстъра! По монстъра, бе! Не по мен! Бум! Бум! Аз удуших! Аз удуших тука! Още 2 минути! Ах, вие там се душите! Знам, аз се убих. Оф, малумници. Издушихте се! Вие как се издушиха, бе? Гел, тия да идва! Арде! Оу! Чудовище, умри! Не! Остави ми го! Помощ! Помощ! Илянката! Илянката се намесва! Аз се само убивам постоянно. То това ти взима килове. Да, ма ги убивам също. Да, той ме щупи от бой. Значи не може някой да не се намеси, бе! Няма да му оставите да си ги пребия! Оу, натръшках те обаче! Ха-ха-ха! Ама те тръшнах! Тръшнах те! Гледай го, той е къпе! А, фак, тука ме спъна. Абе ти, какво правиш, бе, човек? Не! Да!
Da, това ще е кралското меле. Със сигурност. Какво прави то пич, бе? Ами дайте да го приключим. Да, what? Ха-ха. О! О! Double kill! Double kill! Yes! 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 Не бе, ляне, мани ги тия смърдулки. Чувам! Да ме гони мене, тъпли си, бе. Трусиха, бе! Тире ти! Ти кой си? Give me more! Feed me more! Дери, кой е on the top, бе!